Но Тя. не влизам на лайв. Се чудят какво става. Нека Андрей изкаже, не да се Но... пукам сутката с Диона. Какво мислиш, Мило, за това О, с не Диона? искам да искам. Разбра ли за? Да, бе, видях. Едно и също, нали, драпа Ми, тая за слава. човек, мислите, че тя нарочно го прави, защото знае, че ще има някакъв ефект, ама не мисля, че е правилно като цяло. Смятам, че да се опитва. Нали, има един момент, че има и хора, които се качват на билборда и рекламират казина. Мои колежки излизат и рекламират казина. И че е окей да... Дали? Да, така че според мен не е окей нито това с казината, нито някакви елементи, които може да те навяват на идеята да шмъркаш наркотици и така нататък. Нещо, което много е сходно, тази реклама просто вика тя енергийна напитка, ама не е хубаво според мен. За мен не е хубаво. Защото... Как е сега? Какво означава Много е енергийна сходно напитка? Как ще е енергийна напитка, като напитките са в течно състояние? Доколкото аз разбирам, това е продукт, който се шмърка. Това не може да бъде енергийна Ами да, напитка. то пише, че било сигурно. Било безвреден продукт някакъв такъв. Не разбрах и аз точно това. По-скоро е някаква енергийна субстанция, но ако е енергийна напитка, това означава, че трябва да бъде в течно състояние. Сега тук казаха, че Да, аз това мисля. губили са Напитка фирмата значи 30 напитка, 000. де факто. Губили са заради нея фирмата 30 000. Аз само не знам дали е съгласувана тая реклама с фирмата или тя е решила така да я заснеме по този начин. Но разбрах, че 30 000 лева са ги губили. Одобрили са го. Може, ма те се споделили. Да, те са одобрили тази реклама. Са тази реклама. Да. Ти да не си с бъц бе, с някакви хендсфри слушалки ли си? Не, просто на терасите така ти звучи просто. На терасите Не, защото има някакво забавене според мен в интернет. Има забавене в интернет според мен някакво, затова питам. А може и да е от интернета, да е. Бубери, благодаря ти. Стана ми интересно за тая книга. Тя